Ако в момента ти си изправен пред непреодолим проблем, не се предавай. Не позволявай дявола да ограби твоята радост и твоят мир в Господа. Издигни ръцете си, хвали Господа, пей му хваление, издигай Неговото име. Дори ако не чувства, че това ти идва така отвътре, дори да е през сълзи, започни да хвалиш, да благославяш Господа. Знай, че това не е лесно. Особено когато преминаваш през трудно време, през болка. Но това е единственото правилно нещо, което може да направиш в такъв момент. Аз вярвам в думите на Божието Слово. Не се безпокойте за нищо, но за всяко нещо с молитва и молба изказвайте прошенията си на Бога с благодарение. И Божият мир, който никой ум не може да схвани, ще пази сърцата ви и мислите ви в Христос Исус. Амин.